медиите On Air са на гости на рекламна агенция Brand New Ideas. Рекламната агенция предлага пълно обслужване на своите клиенти. Това, което мен ме радва и с което се гордеем в момента, е пълноправното ни членство в АРА. Считам, че това е една крачка напред за агенцията и ще помогне за затвърждаване на положителния имидж и за все по-доброто обслужване на клиентите. Кризата засегна много силно рекламния пазар и най-вече от гледна точка на бюджети. Идеите няма как да бъдат засегнати от кризата. Ние винаги мислим позитивно, предлагаме креативни неща. Това пък даде възможност да се търсят алтернативни канали. Започна да се използва в много по-голяма степен интернет, също и радиорекламата, които са сравнително евтини, лесно достъпни, безплатни за целевата група. Също така даде възможност и за развитието на социалните мрежи и бума на рекламата в тях и нестандартните канали на комуникация. В рекламните агенции работят млади, нахъсани хора, пълни с идеи и горящи от нетърпение да ги реализират и да ги покажат на бял свят. Младите хора са необременени като мислене, като жизнена, житейска позиция и това използваме в нашата работа. Много медии изчезнаха от пазара, списания, вестници, интернет сайтове. Така че ми се струва, че следващата година трябва да оцелеят тези, които ги има в момента и да започнат да се разработват също и нишови канали на комуникация, които са за определена целева група, които са с по-тесен профил и да задоволят едно търсене, което до момента не е задоволено. Телевизията пак ще си остане в близките години най-масово използвана и с най-големи рекламни бюджети, заради спецификата на ценообразуването и заради покритието, което има в момента. Това, което е оцеляло във времето и актуално до днешни дни, е изказването на Джон Уанамейкър. Знам, че половината от бюджета, който съм дал за реклама е на празно, но не знам коя точно половина. Първото издание на медиите On Air за декември приключва тук. Гледайте ни в интернет на страницата на предаването, коментирайте на Фейсбук страницата ни и лек път на всички, които ни слушаха през последния час в автомобилите си на честотите на Радио България On Air в цялата страна.